Ако търсите начин как да изкарвате допълнителни или основни доходи в свободното си време, следващите няколко минути ще ви обясня как това е напълно постижимо. Задавали ли сте си въпроса как на вас биха ви се отразили допълнителни доходи, изкарвани онлайн в свободното си време? Ето няколко примера. Те могат да са ви полезни за ваканция или почивка, за погасяване на текущ кредит, грижа за децата и подпомагане на семейния бюджет или просто за спесявания. Най-хубавото на тази възможност е, че може да работите от всякъде и по всяко време и затова е подходяща за абсолютно всеки. Независимо дали сте родители или студенти, фризьорки, гримьорки или маникюристки, хора работещи на пълен работен ден или на смени, медицински работници, учители, собственици на бизнес, вие може да започнете да се занимавате с това. Какви са тенденциите в днешно време и как компанията, с която работим, е изцяло позиционирана спрямо тях? Изцяло се фокусира върху здраве и красота чрез супер храни, органични добавки и натурална козметика, профилактика на здравето, развитие и желание за собствен бизнес, социални медии и работа от вкъщи, гъвкаво работно време, неограничени доходи и всичко това с цел за един по-добър и по-спокоен начин на живот. Кои сме ние и как можем да ви помогнем? Ние сме AquaSource, глобална бизнес възможност в над 200 държави в целия свят и повече от 28 години сме посветени на благополучието и здравословния начин на живот. Компанията е публична и е регистрирана на фондовата борса, което е гарант за прозрачност и осигурява максимална сигурност на европейския пазар. Приходите на компанията нараснаха тройно след COVID-пандемията в началото на 2020 година, което бележи значително разрастване и развитието на компанията в световен мащаб. Имаме сертификати за органични продукти, за добри производствени практики, за натурална козметика. Одобрени сме също така от The Vegan Society и от Европейския орган по безопасност на храните. Тези продукти, които виждате тук, са едни от най-търсените и продаваните в социалните медии. Това са синьо-зелените водорасли АФА, есенциалните масни киселини, коластрата и зелената енергия. Това са само част от 40-те продукта, с които работим в световен мащаб. Ако се насочим към директна продажба на тези топ продукти на компанията и продадем по две от всеки един, нашата лична печалба ще бъде 234 лева. А ако успеем да продадем по 5 от тях, нашата лична печалба ще бъде 585 лева. Как бихте се почувствали, ако знаете, че може да приемате супер храна номер 1 в света? Може би вече сте чували за нея, но и за първи път да я виждате сега, това са част от уникалните и наименования и свойства, които тази храна носи със себе си. Еликсир за мозъка или супер гориво за нервната система, шампионът на клетъчните храни, зелената кръв на земята, най-алкалната храна в света и други. Какво можем да ви предложим ние? Сами да определите работното си време, да работите от желано за вас място и колкото поискате и да печелите месечни комисионни, безплатни продукти, екскурзии, обучения и личен автомобил. За какво се грижи компанията? Проучване и разработване на продуктите, производство и дистрибуция, маркетинг материали, логистика и доставка в над 200 страни, поддръжка на нашите акаунти, магазини и уебсайтове, счетоводство, комисионни, бонуси, промоции, както виждате и още много други. А за какво се грижим ние и какво всъщност правим? Използваме продуктите, споделяме за тях и предоставяме и предаваме тази възможност на всеки един, за който здравето е приоритет. Ако искате да започнете да развивате всичко това като бизнес, това са стъпките. Всеки един започва като дистрибутор. Тогава печалбата е 30% от директните продажби и от 10 до 25% комисионна. Следващата стълбичка е тази на директорите, като тук възнаграждението е същото като на дистрибуторите, но комисионната е от 27 до 30% плюс допълнително до 10% директорска комисионна. Най-високите нива са тези на екзекютивните директори, които получават възнаграждение като това на директорите, но тяхната основна комисионна е 30% и допълнително до 4% безкрайна комисионна. Ето я пълната бизнес програма с всички възнаграждения, комисионни и бонуси.
Няма да обръщам конкретно внимание на програмата, но ако искате да развивате тази възможност като бизнес и искате да разберете как може да се квалифицирате за дадена позиция, се обърнете към човека, който ви е изпратил това видео. Едно от най-големите възнаграждения за всички, достигнали ниво 3 звезден директор, е собствен автомобил. Други награди, които компанията ни подарява при достигане на ниво директор, са безплатни екскурзии и обучения. Тук може да видите част от екскурзиите, които компанията организира в последните 5 години. Това са пътуване до езерото Кламът в Америка, откъдето всъщност се добиват нашите ценни водорасли АФА. Египет, Норвегия, Босна и Херцеговина, лятна семейна почивка и други. Най-вероятно се питате как може да започнете. Това става с регистрация, която се заплаща еднократно и е в размер на 99 лева. Много ценна подробност тук обаче е, че само единствено при регистрацията и никога повече след това може да закупите нашата програма Лесно начало с 40% отстъпка, т.е. за 98 лева. Така общата цена възлиза на 197 лева, при което ако извадите редовната цена на програмата, която е 157 лева и 50 стотинки, то цената на регистрацията пада на 40 лева. След това нямате никакви месечни абонаменти и никакви изисквания за брой продажби. Имаме безплатни обучения и безрезервна подкрепа от нашия огромен екип. Всичко е съобразено според вашите лични цели и мечти и с вашето свободно време. Единствено изискване е само веднъж годишно да се осъществи поръчка през вашия акаунт, пък било той за стойност 10 лева. Всичко, от което имаме нужда, е смартфон и интернет, желание за работа, развитие, отвореност към нови приятели и незабравими преживявания. Ако се колебаеш дали да се присъединиш към нашия бизнес, да постигнеш така мечтания от теб живот и да повишиш доходите си, като подсигуриш себе си и семейството си за цял живот, бъди 100% уверен, че правиш най-добрия избор в живота си. Затова направи смело тази крачка напред към по-добро здраве, по-високи доходи и повече свобода. Превърни се в онзи човек, който обръща съдбата на целия си род към по-добро, който се превръща в пример за деца, внуци и следващи поколения. Времето лети и ако искаме да променим нещо, трябва да предприемам нещо. Заповядай в моя екип. Заедно можем повече!